Снимаш ли? Добро утро, приятели! Ай сега запознай там с хората. Здрасти, Габе. Да. Мърни соко. Чакай. Здраве! Снимах я. Влезе се в момента. Аз се усмихвам. Соса маже, базе, катери ме, даже, важен. Малко виж. Лайно. Ма, не излизаш от кадър изобщо. Не излизам. Да, още малко наляво, чакай. Така, тук си в кадър. Трябва да Ама влезеш. ти нали искаш от все едно, че няма и да се появиш там. Добре си. Направи ли те? Как ти направи? Те. Вие по-скоро ме направите. За мене може, другите не. Обаче аз съм приятел. Давай, прави каквото ще правиш. Прати ми, аз ще го гледам. Снимай цицките. Месенджер. Ето, Зарко идва. Виждаме се, още ли съм в кадър? Стига снима. Пак ли съм в кадър? За пръв път влизам нагоре. А? За пръв път. Опа! Беше по-интересен с телефона. Нещо да пратиш ли всички тези клипове после? Ти кой ще им прачи? 5 ля, които трябва да ти пратя между другото. Ба, Иван е тъжен вече. Нещо съм тъжен. Цепна си гащите, да те е тъжен. Наистина. Те гащи се цепат и от снощи още. Имаше една песен. Каква беше песента? Ба, Иван. На Баир, по-скоро. Ще ни изпрати до него. Че се стреснах. Това беше много трудно. Колко небрежно минава. Ей тъй, небрежно.